И здравейте, хора, аз съм GamesBG Games и днес ще ви кажа графикът ми за снимане. Само. Да. Изчакайте. Значи сега. Графикът за снимане е. Графикът за снимане е. Понеделник качвам на геймплей. Понеделник качвам на геймплей. Вторник. Петък. Всъщност, петък качвам на геймплей. Събота качвам на топ 15. Или топ 10 или топ 5 там дето е. И и в понеделник качвам на нещо там, което си измисля, на влогове или ко там, къде излишни работи от чието. И да, както виждате, играем Clash Royale в момента, докато ви обяснявам. И това ще се състои от два клип, от две части. Сега ви казвам графика за снимане. Клана България 2016, който иска да заповяда май 50 от 50. Така че, когато има място, аз ще ви кажа. И как да спечелите второ, как да спечелите легендарна карта. Влизате в настройките, ето тук. Ето тук. И Help and Support. И тук ви излизат Fireplay Policy, Hot Topics, My Account, Lost Account, Gold Gems и Payment, Cards и Chess, Connection и Profmouse, Battle, Clan, и Tournaments и да. И ако искате да спечелите легендарна карта, пишете I haven't got any legendary cards. Само изчакайте да го намеря. Тук някъде беше. Ако искате да не го търсите, просто цъкате тук и го търсите. Защото аз го... Ето го. I haven't got any legendary card. Аз го написах същото и не ми стана. И пишете тук. Цъкате го. Ви пише We walk no legendary card. No legendary card are rare this by design. Legendary cards have to be hard to find. That is the... И тук си го, ако искате, си го прочетете. И тук ще ви излезе едно Yes или No. Вие цъкате No. После ще ви излезе контакт Us. Цъкате контакт Us. Ако искате легендарна карта, пишете или I
need legendary card или you need legendary card или give me там легендарната карта, която искате, празно място, запетайка, please. И да, може да спечелите легендарна карта, може да не спечелите, това е на късмет, както в честовете. И примерно пишете го, връщате се в Clash Royale и те, Clash Royale, може да ви изпратят легендарна карта до един ден, 2 дена, 3 дена, до когато ви изпратят. И да, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, струшете лайк бутона, абонирайте за моя канал, ако не сте го направили. И чао!